И здравейте, YouTube! Аз съм Хатен на 3, другия с мен е Дънхил. Това е Fightercraft, опнати сме. Ще играем PvP с него. Че само се направя геймът. И ми един сет на нас и един резерва. Натурал са. Така. Ял ли си ли? Само един. За кой не си направи втори? Офя и Ял направи си втори, то няма да е честно. Това венцето скочи ли, ще го отрипам, аз ти казвам. Готов ли си? Направи ли си? Да. Скачай. Че аз се направя гейм от 0. Не губи, Хостел. То няма смисъл, то е слаб. Имам легендарка, да знаеш. Скачам на 3. 3. Чакай. Е, по-бързо, че съм ял. Ай. Мамка му, дупката ли си? Да. Тя имам легендарка, я ще ти да по-честно. С легендарката ли? Че аз не яда. Аз се чупих нещо. Шето, ко ми се чупи? Бутуша на мен. И на мене. Винаги бутуша се чупи. Аз вече си ги служих. Ча пия стренчка. Да, аз нямам такива работи. Не си взел. Каската ти се Ти чупи. ще ме чупиш, бе. Слагай си каската бързо. Почвам та вече, няма да жаля. Няма ти става страничка, ще ме чупиш. Някакви тук. То. Подено това. И ще да умреш един удар. Да, с скил. Не си един удар. Да, с такова на 1000-ния левел. Ма я пробвай, ай. Ма венците от тук да знаеш. Чао в лайна. Гей, горе ще ме убиеш. Ява, къде си? Ама само един удар мога да дръж. Айо. За какво ме убива? Ви трябва да си по-бърз. Само един удар ме удръш. Викам се, ето. Дай ме меч. Ай, да. А. Как ми лагва? Какво стана, бе? Що ме убива? Как съм те убил, бе, човек? Ай! Сами би това. Аре, идвай бързо. Ай, че ми лагва. Чакай, не дей удрай. Ай, давай. Добре. Добре, YouTube, това беше от мен. Чао.